Справедливостта трябва да я мразиш, не хората, но това, което правят хората, трябва да го мразиш. Ако си безразличен, ти си в меланхолия. Ако си безразличен към цялото това нещо, в какво да си друго, освен в някаква хепарска меланхолия. Хепарите са безразлични, тях мир, любов и секс. Това има всичко в главата. Ако има, да, не, те са на други по-твърди неща. Твърди на някакви там, те не са много твърди, те са на треви. Но това е меланхолия. Какво става? Ти нито мразиш както трябва, нито пък обичаш както трябва. Някакво средно състояние. Така усещаме се. С някакво средно меланхолично. Просто всичко е, да, окей. Нали, няма... Значи, Бог обича или студените, или горещите. Нали? Бог средните не ги обича някакси. Не, че не ги обича всички, някакси не го кефа, така да се изразя. Средното състояние някакси не го кефи. По-добре си студен. По-добре си или си дори гореш, но дори в това средно меланхолично състояние, където нищо друго, освен просто... Не може дори си нервираш като хора. Не можеш дори да застанеш, ама как и трябва с гняв. Нали знаете, че Бог се гневи? Не знам дали сте чели Стария Завет. А и в Новия се гневи. Нали? Бог се гневи. Бог. Част от Бога е да се гневи на злото. Ние трябва да мразиме злото, трябва да обичаме с цялото си сърце. Нали? Това трябва да го промениме. В смисъл, знаете ли колко малко ни трябва да ни интересува какъв е климата в града? И какво като климат? Ние си започваме да си извиняваме. Ама климата, какво като климата е такъв? Да. Добре, климат няма. Да. Климата в града. Всеки град си има своя гаден климат. Да. Отидеш в Ню Йорк, сигурно ще кажеш, ти изкапа някакви. Да. Ето и да отидеш, ще намериш косурите. Повярвай ми. Въпросът е ти какво правиш? Въпросът е мразиме ли злото, обичаме ли хората, правиме ли, имаме ли емоция в цялото това нещо, с цялото си сърце ли сме в тези неща? Нали? Бог обича крайностите. Омраза, любов. Бог в никъде не пише словото балансиран човек. Нали? Това е малко като будистите са балансирани. Той Дани обича, има такива детски филми, нали, се сядат и започва да... Това са будистите, бе! Те са постоянно в някаква меланхолия. Така. Се реят из въздуха. Ние не сме будисти хора. Християнството не е будизъм. Християнството е идеология на крайностите. Когато имаш два, ти ставаш балансиран, когато си двете крайности, а не когато си между двете. Когато много силно обичаш и когато много силно мразиш, това е истинският. Амин. Не можеш само да обичаш, не можеш само и да мразиш. А не може да, повечето от нас не правим нито едното както трябва. Нито обичаме както трябва, нито мразиме както трябва. Ние сме просто по средата. Никога не вкарваме емоциите си, сърцето си в любовта към хора, към каквото там Бог ни дава, към това да помагаме по някакъв начин на нещо, нито пък даваме цялото сърце в омразата на злото и несправедливостта. Просто сме някъде там. Знаете ли какво Бог иска да ни изкара от там? Бог иска да ни изкара от това меланхолично състояние. От това леко депресивно състояние. Понеже това е целта му. Целта му е да освободи, да освободи емоциите, да освободи като човек, да станеш емоционално здрав. Емоционално здрав човек не е който седи така. Емоционално здрав човек, който може да изразява своите емоции, а не който е без емоции. Нали разбираме? Емоционално здравите хора не са дърветата, а са хората, които могат да се изразяват. С това Бог иска да разчупи тази меланхолия в нашия живот. Иначе няма проблеми. В смисъл, пак може да си седиме. Просто ще си останаме такива. Нашия вариант, в смисъл, отговорността е наша. Как да го направим това? Как да излезем от това? Имате ли идея как може да се излезне от състоянието на меланхолия, на безразличие? Първо трябва да си го признаеме.
Всеки един да застане честно пред себе си, не казвам тук, честно пред себе си, да каже, ей, аз наистина като обичам, не обичам както трябва. Не си давам цялото сърце в това. Не, си винаги съм резервиран. Попит се, резервиран ли си в любовта си? Резервиран ли си в любовта си? Любовта, може да четете Коринтияни 13 глава. Това е любовта. Да. Резервиран ли си към... Ама не към жена ми, към мъжа ми. Не, към любовта си към всички хора. И към любовта си към нещата, които Бог ти дава. Там ли си резервиран? А не просто към най-близките. Какво пише? Езичниците обичат най-близките си хора. Кой не обича най-близките си? Само сбърканите българи, които бият жените си, например, и жените, които спят с други мъже, те, но нормалните хора обичат близките си. Не е ли така? Въпросът е ние какво правим, защото Господ иска да ни даде. Вкарваме ли всичко там? Или сме резервирани? Добре, малко ще там от себе си. Малко нещо да опитаме как ще... Ама само всеки ако казва така, то накрая нещина се получи, защото всеки дава по-малко. Въпросът е, ще дадеш ли всичко? Ще мразиш ли както трябваш си? Буквално всичко тръгва с признанието. Господи, имам нужда от промяна. Господи, не искам да съм повече резервиран към хората. Като любичен искам да обичам както трябва. Като мраза нещо, искам да мраза както трябва. Да мога да застана за това, да защитавам позициите, които Господ има. Това е. И между другото няма да говоря много, понеже чувствам, че трябва да се моля за всеки един от вас. Честно, трябва да се молим да разчупим тази меланхолия, това безразличие, понеже християни колко искаш? Над 100 000 в България. Въпросът е какво става? Какво става в тази България? Какво става в твоя град? Знаете ли? Аз буквално, знаете ли, че ние накрая сме отговорни какво става в този град? Бог нас ще държи отговорни. Не, дали този град, нали, хората всеки един си знае какво прави, но дали си застанал зад злото е въпросът. И дали си обичал както трябва, за това ще държи Бог отговорен. Бог наш ще ни държи отговорни, понеже ние... Това е целта на вярващия. Това е целта на вярващия. Това е целта на вярващия. На вярващия целта, минали път го говорихме, не е да си оправи живота, не е да си намери съдбата. Не е да се чувства в мир и да се рее из въздуха. Не, изобщо няма такива цели Бог. Единствената цел, за която ще държи отговорен, какво стана? Ти какво направи? Окей, града може да е много зле и да умира. Въпросът е ти какво направи? Направи ли това, което трябва да направиш? Отиде ли, обича ли както трябва да обичаш хората, за които Бог ти дава сърце? Мрази ли злото и застава ли за тези неща несправедливост или не? Или просто си между двете? Затова ще ни държи Господ отговорни. Нали разбираме, че ние сме отговорни. Едно от това хубавите неща за мен, като станаме християни, че сме отговорни. Вече носиме, нали, комунизма и колективната отговорност. Това е безотговорност. Кажете на цялата група, че е отговорна към нещо, край. Всеки ще каже, той трябваше да работи. Други ще каже, той не работи, той не направи това. Това е колективна отговорност. Супер безотговорност. Но Бог никога не действа колективно. Това нещо не съществува. Да, абсолютно. Това е измишлено. Абсолютно, това е комунизъм. Да. Защо във фирмата ти дават лично твоя работа, когато да свършиш? А не ти казват, вие свършете това много рядко, по-скоро ще дойдеш ти, ти трябва да направиш това. Защото нормалните хора сами трябва да си носим отговорност за нещата, за да не се извиняваме с другите. Нали? Цяла България, ние тук като вярващи, може би всички вярващи се извиняваме с тежката ситуация в града, с това, че всички са лумпени, загубени, сбъркани, смачкани, какви още депресирани и... Добре, ние какво правим обаче? Че има корупция, че всичките ни лъжат, че всичко е много зле. И... Какво стана? Какво правим? В тези ситуации седиме, като Бог ни каже за някой да се молим и да го достигнем, какво правим? Отиваме ли с цялата си любов? Отиваме ли с всичките си чувства, буквално всичко? Готови на всичко, за да
докато стигнем тези хора. Любовта дълго търпи, е много милостива, прощава за всяко зло. Какво да говорим? Нали? Тя е крайна любовта. Любовта не е балансирана. Любовта на Бога, ако беше балансирана, никой от нас нямаше да бъде спасен. Нали? Знаем това нещо. Ако Бог беше балансиран и ще каже, аз те обичам, но все пак, това не ми харесва и аз няма сега да направя това. Не. Затова се молихме от началото. Бог е верен въпреки твоите неверности. Има добра притча. Блудният син и другия. Блудният син поиска всичко от баща си. Поиска си цялото наследство. И баща му не каза, не, ти не заслужаваш, ти си малък още. Окей, да. Той си го проигра. Но Бог му го даде. Това е прообраз, че когато много искаш неща от Бога, Бог е верен да ти ги даде, въпреки какъв си ти. И след това ще приеме, ако ти пак се покаеш. Въпрос е ние какво правиме. Отвъд цялото това нещо. Това е християнския живот, хора. Трябва аз не вярвам, че Бог има нужда от още будистки църкви. В смисъл будистки в кавички, просто на меланхолия, на някакъв мир. Знаете ли лошото нещо на будизма, най-лошото нещо, което е, че той гледа единствено да имаш вътрешен мир. Може някой се идентифицира върху това. Ако всичко окей с мен, имам мир вътре, всичко окей, значи. Това е идеология, не е християнска, това е будистка. Когато гледа към себе си, вътрешен мир, да намериш себе си. Това са будистки идеологии. Нали? Аз не виждам дори в Библията някак пише намери себе си. Пише Исус живее в нас. Нали? Ние някакси, християните сме взели от много религии, идеологии. Сме ги сложили като основното. Когато има мир, усета Божия мир, вътре всичко е наред. Дори да не го усещаш Божия мир, вътре пак всичко трябва да е наред. Разбирате ли? Какво значи усещам Божия мир? Няма такива неща, като усещам Божия мир. Ти трябва да вървиш в крайностите на любов и омраза, въпреки какво усещаш, как се чувстваш, какво става в живота ти. Нали разбирате? Това какво става в живота ти, не знам. Нали, Бог не е казал, аз син, добре, ще ти дам 20 години, си оправиш живот след това. Искам само след това накрая да обичаш как трябва да мразиш как. Казва ли го това? Не. Въпрос, че много малко християни разбираме за отговорността, която имаме като християни. Единственото, което разбираме, понеже Яков, нали знаете какво значи? Измамник. Яков, думата означава измамник, делавераджия. Ние сме делавераджии. Такъв ни е менталитета. И какво гледаме? Да вземем делаверата от цялото повярване. Какво Бог има за мене, какво става с мене, айде да си оправя живота. Но никога не разбираме, че ние сме отговорни за нашите действия. Отговорни за нашия живот. Бог ще те държи отговорен. Знаете ли кое е най-интересно? Ще си отговорен пред всички. Няма само лице в лице с Господа да си отговорен, а пред всички. В един момент, не знам, може да е след 1 милиард години, както го смятам, може да е след 1000 години, може да след 2000 години да дойде Исус, ти ще бъдеш отговорен пред целия свят. Целият свят, всеки един човек ще седи и ще слуша какво ти си направил, за какво си живял на тази земя. Тогава какво ще кажеш, ми е интересно. Там ще бъде, това е наградата, пише всеки от нас ще бъде награден. Какво направих? Бог ми отговори на молбите, Бог ми даде това, халелуя. Представете ли си как се чувствате? Какво направи, те пита, не какво ти даде? Какво ти направи? Какво ти даде? Нали? А не какво Бог ти даде. Свидетелства, какво Бог ни е дал за тук, за църквата, ние се насърчаваме, които още чакаме неща. Например, нямам пари, идва някой казва, Бог сега ми... Това е за нас това свидетелство напред. Когато застанеш пред Господа,